Църквата почита Мария като първото човешко същество, постигнало обожението, което изначално е предвидено за целия човешки род. Със своето съвършенство тя надминава дори ангелите, серафимите и херовимите. В мига на благовещението в нея се съсредоточава целия божествен замисъл за спасението на света. Цялата съдба на човечеството, неговото изкупление, зависело единствено от това дали Мария ще отхвърли или ще приеме с готовност Божията воля да роди Спасителя. Нейният кратък отговор, изречен със смирение, дава началото на Божия план за спасение на човечеството. Нека ми бъде според както си казал. Благата вест, която Мария чува, че е избрана да стане майка на Сина Божий, става символ на майчинството, желано и очаквано от всяка жена. Раждайки Спасителя, Богородица усиновява света и става майка на цялото човечество. Избраната да се застъпва пред своя син за всички страдащи, съвършенната жена и съвършенната майка, която води човечеството по спасителния му път към Бога. Раждането на един човек не е просто раждане, а е също и сътворяване. И за да почувства едно дете, че не само е родено, но че също то е сътворено, трябва да бъде обгърнато от това усещане на майката, от тази любов на майката, от любовта на майката към детето като към Божий дар. И ми се струва, че в този смисъл празникът Благовещение би могъл да бъде празник на майката. Мисля, че съвсем естествено е този ден да бъде прият от българската жена, да бъде нейния ден на жената, защото жената най-вече се осъществява, когато стане майка. Нещо, което ние сме забравили, защото ние, жените, днес искаме да станем труженички, искаме да успяваме в творчеството си, в професионалния си аспект, и заставяме децата си някак така в страни. Скоро след Първата световна война, в обхванатото от недоимък и отчаяние българско общество, се заражда един нов празник. След хилядите убити на фронта, след трагедията на поредната национална катастрофа, хората започват да честват живота и тази, която го дава, която понасяше тежестите на войната в тила, наравно с мъжете на бойното поле. Българската жена и майка. Подкрепен от общественици и интелектуалци, Софийският митрополит Стефан, посетнешен български екзарх, издига идеята празникът Благовещение, 25 март нов стил, стар стил 7 април, да се чества като ден на майката и жената християнка. Майката, която крие в душата си великата любов за своята рожба, се чества по цялата страна. Деня на майката в едно от столичните кина многодетните майки получават паричен дар и огърлица. Чак до 47-48 година Българската православна църква продължава да чества Свето Благовещение като ден на майката. После традицията замира, оставайки да живее само в спомените. В наши дни този празник продължава да е все така непознат за българите като ден на майката и жената християнка.